Здравейте, приятели! Аз съм Снежка и днес ще ви покажа как да си изработите това цветенце от ластички. За това ще ви трябва една кукла и ластички. Да започваме. Взимате едно ластиче и го развивате два пъти. Взимате още две ластичета. За това ще ви трябват и 10 жълти. И както казах, взимаме две ластички. Взимаме две ластички. Така държим. Мятаме само ето този ластик. Мятаме го и закачаме ето двете тук. Ето така. Сега взимаме още две лъстички ластички. Трябва да преметнем ето тези тук на двете ластички. Така. И така трябва да направите още 4 листенца и ще ви покажа как се завършват. Така, след като вече сте готови с направата на 5 листенца, исках да кажа само, ако искате, спрете на пауза и ги направете 4 листа. След като вече сте готови, подгответе си 2 жълти ластика и на кукичката. Аз си взех малката, защото голямата не може да се избута надолу листенцата. Взимате 2 ластика жълти и така ги поставяте тук и трябва да прехвърлите всички листенца. След като сте нанизали листенцата, така, ето този тук ластик, където ви е на пръста, го закачате на куката. Вече горе-долу виждате как трябва да изглежда цветенцето. Така. И сега тук ще ви трябва допълнителна кукичка. Ако искате, взимате този долния ластик. Долния ластик
долния ластик трябва да го взимате и него го прехвърляте отгоре. И тук трябва да ви остане един ластик. Стягате и вече цветенцето ви е готово. Така. Ако искате тези два ластика, които са за качването, по-добре да са по-разтегливи. И вече нашето цветенце е готово. И това беше от мен. Абонирайте се за моя канал и до скоро!